И рязък спад на цените на суровия петрол, последван от леко покачване, ще тръгнат ли надолу и горивата, според експерти? Има вероятност цените на бензина и на дизела да паднат до следващия месец. Защо? Ще ни каже сега Николай. Да, може да поевтинеят горивата, но едва ли с повече от 4-5 стотинки от сегашните им цени. Това прогнозират от петролната и газова асоциация. Разбира се, това зависи от няколко фактора. Първо, как ще се промени курсът на суровият петрол? Колко ще струват готовите нефтопродукти на борсата и как доларът ще се движи спрямо еврото. У нас днес най-масовият бензин А95 се търгува за 2 лева и 5 стотинки за 1 литър, а дизелът 2 лева и 6 стотинки. Едва ли цените на горивата ще паднат под стоиността от 2 лева. Освен ако няма драстични колебания на международните пазари, коментират експерти. Те не очакват и пътуванията по празници да окажат голямо влияние върху цените на бензина и на дизела.